estoy cursando, perdón. Jak znamo, rozgledom rozpuszczają elektryczny magnetyczny pole, jako wolno, a ci pod ten wyższy kurant. R, A, P, Z i T. Jak to jest wysył i T. Fajne macie. Ale R to kompłata. To góry do pokoju, nie napisał, czy to jest R to kompłata. To są usły. K, T, T. Rozdzielamy na R. A, w tym punkcie nie było. Z, w tym punkcie nie było. I B. Po prostu piszę na pole. B, A, F, Z i T. B, 0. R, w tym punkcie nie było. To samo jak R, T, A, F, Z, w tym punkcie. Na E. E, A, F, E, Z, T. R. To co chciałem? R to komponenty do linii. A kosmos z minus omega t. Rozdzielam na RC. RC. No. Znaczy to R to komponenty do linii. Nie wiem, sam alfa komponenty. Wiem, co pole może RK, ale RK zanimetryczne magnetyczne pole może się rozprostaniać w to około całej kawy. Toku akcjonalnego. Prostranstwo między kawałek i tutaj. Można teraz rozpoznać. To za co to można zająć dywergencję. Jeśli napiszę na E, dywergencję to jednakta wektor to po cylindrycznej kuracie. Uczyłem się robotę cylindrycznej kuracie. Po prostu dywergencję do QR plus wąbę sprawę R. Sam skończę wyższe, tu jest na kuracie. R po E, R. Plus jedynce na QR, podzielone na E alfa, sprawę alfa, plus Z, podzielone na sprawę Z. Okay. I tak strzymy, proszę tu. Znaczy teraz się nazywa D z dywergencją na E, dywergencja na P, obaczcie na prawej rotacji, tak? Czyli nie są one problemy. Rotacja E. Prima, to można sobie dopisać bez odpoczynku. R to komponentem. Więc na R. Podzielone na EZ. Spiramy na alfa. Minus podzielone na E alfa. Spiramy na Z. R to komponentem. Rotacja od E. Alfa komponentem to wektor. I po prostu podzielone na E. R. Spiramy na Z. Minus podzielone na E. Z. R i rotację E, Z te komponenty, to jedynce do QR, te komponenty znacznie, prowizowano, tam szukamy R ku E alfa, prowizowano to, sprawiamy R minus, jedynce do QR znowu, prowizowano, sprawiamy alfa. Sprawiamy alfa, sam czynę R te komponenty. Tak, znaczy im dalej odwolitoria od zadałem tu elektryczny magnetyczny pole, tak jak akcent zadał elektryczny magnetyczny pole i utworzyła tu równając na maksu. 2, 2, 2, 2. Ako utworzyła tu równając na maksu, zamiast granicy czasowej, znaczy taka wolna jest możliwość rozprzestrzenia w tą koeficjent kawa. I mamy samą R to komponentę, elektryczny to pole. Znaczy jak uznałem prowizowną na alfa to komponenta, to ja prosto je nula, alfa to komponenta, znači to očajanje nula, z to komponenta, to očajanje nula, imam samo r to komponenta, imam r to komponenta, imam r to komponenta, imam izvisimus od r. I ako množu po r, ta r se stvara, r se sekreti, i tu će stane izvisimus, a je nekva konstanta, tu će stane izvisimus od z i od t, tka će nema izvisi od r, tka će stvara nula. A direktno go provirimo, če je nula. Ali po същия начин за B. Ако напиша тук вместо E, B, нека директно да го поделим, че то е 0. Така, зададените. Така, значи имаме само R-то компонент, че е 0, защото тя тук няма R-то компонент, тя е 0, така че произвам тук ще е 0. Z-то компонент, че е 0, защото няма Z-то компонент, остава само алфа компонент, ако не е алфа компонент, обаче тя зависи от R, от Z и от T, не зависи от алфа,
И така че това ще е 0. Произволното спрямо алфа, това ще е 0. Така че проверихме. Те две уравнения ги проверихме, че са верни. Това уравнение и това уравнение ги проверихме, че са верни. Дайте да влезе за ротацията на E. Ротацията от E. Ротацията от E. Хайде да се върна и тук. Имаме само R-та компонента. Така че ако взема Z-та компонента, нямаме Z-та компонента, спрямо алфа, това ще е 0. На алфа компонента спрямо Z, това ще е 0. Така че за ротация от E, R-та компонента е 0. Дайте да се върнем. R-та компонента, това беше отляво. R-та компонента на B. R-та компонента на B е 0, така че това е вярно. За R-та компонента е 0 равен на 0. От една страна, от друга страна е... Това е 0 от една страна. От друга страна е произволната с над минус на BR. R-та компонента на B спрямо времето T. Но R-та компонента е 0, така че 0 равно 0, така че за R-та компонента тук е това да проверихме. Вярно. Алфа компонента. Нека се върнем за алфа компонента. Алфа компонента. Алфа компонента. Z-та компонента нямаме. Имаме R-та компонента. Да диференцираме спрямо Z. Взимаме тази компонента. R-та компонента. Диференцираме спрямо Z. Това е... Какво е? К ще излезе от диференцирането. Косно ще стане минус синус. Ще стане... Ето член. Ето ще го напишем от това място. Минус К, А върху R, синус от К, Z, минус омега Т. Това ще получи от диференцирането, не точно. От друга страна, то друго е ниво, от друга страна това ми е произволната със знак минус на B алфа, защото тук е алфа компонента, на B алфа, произволна спрямо времето Т. Да се върна на B алфа. Ето, алфа компонента, трябва да диференцираме спрямо времето Т. Зависимостта от времето Т е тук. Така че ще излезе едно омега. Един минус ще стане също. Преписваме. К алфа синус К зет минус Т върху R. Трябва да е равно отново минус. Още обаче е омега. А. Омега. Тук имаме R по C. На RC. Отново синус от същия синус. Няма място да се бъде. Това мога да се скрита, алфа мога да се скрита, на R мога да се скрита, то плюс мога да се скрита. И получих едно дисперсионно съотношение. Карало на омега върху С. Това е равно на омега върху С. Тогава това също е изпълнено. Това уравнение също е изпълнено. Проверим и това уравнение. Z-та компонента. Z-та компонента, алфа компонента нямаме, имаме и R-та компонента, обаче нямаме зависимост от алфа, така че това е 0. Това отново е 0. Връщаме се Z-та компонента, невъзможното поле няма Z-та компонента, така че 0 равно 0, това също е изпълнено. Така че, това го удовлетворихме. Сега остава по същия начин да видим това уравнение. Това ще го оставя за домашния уравнение. Просто по същия начин взимате R-та алфа, R-та компонента алфа и Z-та компонента, само ще вече с B. Всякъде да е с B. И сравнявате ротацията. От другата страна трябва да е ню по епсилон, единица върху C квадрат, единица върху C квадрат, скоростта, с която се разпространява магмата. Ще получите също диспресионно случение, другите неща са нули, ще получите също диспресионно случение против вкъщи. Така че получихме, че удовлетворяват уравнението на Максвел. Така че такава вълна е възможно да се разпространява. Дайте ми при гранични условия са. Какви са граничните условия? Граничните условия какво ще наведат? Какви бяха граничните условия за A и за B? Това са метални повърхности. Върху един цилиндър, който е отвънка и върху другия цилиндър, който е отвътре. Трябва да изпълнят граничните условия за A и за B. Какви бяха граничните условия за E?
Става и случайно. Е, имаше успомена и перпендикулярна стащ. От състояние 1, от състояние 2. Нека ги вземем така. Перпендикулярна стащ, разликата в перпендикулярна стащ и колко беше? Ако имате метал във въздух, сигма върху епсилон 0. И сега, ако вътре съм, едното е метал, а другото е въздух, съответно на тази повърхност или на тази повърхност, мога да пише, че вътре в метала видяхме, че екстенциално бързо пада, така че вътре електричното поле е 0. Просто ще напиша, че на повърхността на метал перпендикулярна състава ще дава сигма върху епсилон 0. Така, успорените просто са нули. Успорените вътре и вънка са равни. Боже, в метала това е нула, така че нямаме успорени компоненти. Дайте ми има успорени компоненти. Кои са успорени на металната повърхност? Имаме R алфа и Z компонента. R каква е, алфата каква е, Z компонента каква е върху този цилиндър? Компонента как е насочена? Ето да видим. Ето какво са на цилиндъра. Ето компонента как е насочена? Алфата и зетата компонента как са насочени? Ето е перпендикулярно, алфата е допирателно. Алфата тук е допира. Във всяка една точка допира. Зетата също допира. Така че зетата компонента и алфата компонента са 0. Така ли е? Алфата компонента е 0, зетата компонента е 0. Добре, изправят грешното условие. По същия начин за магнитното поле. Значи това е перпендикулярната. Това е перпендикулярната. Айде видим за перпендикулярната. Перпендикулярната. Разбира се, мога да наложа граничните условия на вътрешната страна и на външната страна. На вътрешния цилиндър и на външния цилиндър. Един е върху А, другия върху Б. Айде да наложа върху това. Трябва да е върху при R равно на А или при R равно на Б. Ето е тази компонента. Ето е тази компонента, R е тук, при R равно на A, съответно при R равно на B. Значи, какво ще получа? A косинус от KZ минус омега T, разделено на A, а е на вътрешния дел направо, трябва да е равно на сигма върху епсилон 0. Сигма върху епсилон 0. От тук какво мога да намеря? Да намеря сигма. Колко е сигма? Сигма. Просто А по косинус КЗ минус омега Т върху по епсилон 0 върху А. А ако съм върху Б, ако съм върху Б, сега тук има една особеност, трябва да внимавате, защото ако си избера нормалната, за едното съм вътре, другото съм вънка. Защото имате това бе цилиндъра, това е единия. Ако изберете навънка, това да е навънка, за това тук тук сте навън към електричното поле, тук е. Обаче за това полето е насам, което е обратно на нормалната, на тази посока, която избрахме, така че с обратен знак. Така че тук ще написам, че мислите. Значи сигма. Сигма А върху радиуса А, това ще посигна, пише сигма Б, т.е. с обратен знак. Минус А, епсилон 0, косинус от КЗ, минус омега Т, разделено на Б. Така че ако натрупате един заряд на едната повърхност, на другата ще натрупате в обратен знак. Заради нормалната, защото едното е навън, а другото е навън. Така, добре. Ай да видим на единица дължина колко заряд на трупата. Тоест, нека взема това сигмата е повърхностния заряд. Обаче, ако взема 1 метър, да речем тук 1 метър, искам да видя колко заряд съм натрупал на вътрешната и колко заряд съм натрупал на външния цилиндър. Колко е заряд, колко съм натрупал, така че ще умножа площта по повърхностната плътност и да получа колко е заряда. Пак ще изтрия. Си ги запазвам. Ще
Ето. Затворим страницата. QA. QA ми е сигма А по два пъти пи радуса на вътрешната по 1 метър. По 1 метър. По дължината по 1 метър. Което ми дава А с А се съкрати и стане 2 пъти пи А епсилон 0 косинус от К Z минус омега по Т. И QB ми е сигма Б 2 пъти пи, само че радиуса на външния е Б, 1 метър. Това ще дава 2 пъти пи А епсилон 0, само че се знак минус. Тук косинус от КЗ минус омега Т. Това с какво се получи? Заряда на единица дължина, на 1 метър, на единица дължина, отгоре на сърцевината и двата цилиндра са равни, само че с обратен знак. Което по-означава? Какъв плюс ми дава? Тук заряда и тук заряда, които се натрупват, са равни. Така че ако го гледам на 1 метър, общия заряд колко е? Колко е общия заряд на 1 метър? Колкото има положително, толкова има отрицателно, значи колко е общия заряд? Нула. Това какво предимство ми дава? Тук имате цилиндър, вижте, имаме следното. Имам цилиндър, дайте да вземем следното. Имам цилиндър, който съм го разредил тук равномерно, с някакъв заряд, кул да речем. И тук имам още един цилиндър, с единия с радиус А, другия с радиус Б, който съм заредил същия заряд, само че с обратен. Тук равномерно съм го разпределил по повърхността. Искам да намеря е тук на вънка от цилиндъра, далече, може да не е далече, е тук на цилиндъра, интензитета на електричното поле, колко е. Ние на цилиндър знаем колко е. Гледахме на цилиндър колко е. На друг цилиндър също гледахме колко е. Това са два коаксиални цилиндъра. Може да вземем това разстояние. Ето това разстояние, някъде много по-голямо от А и от Б. Тук съм навън, къде не съм някакво близко разстояние. Съм и тук. Речем, това са някакви сантиметри, нали, ако взема сърцевината, тук съм на 20 см. Тук са някакви сантиметри, даже може да са милиметри. 20 см, речем съм. Колко е интензитета на електричното поле? Щом виждаме заряд, значи трябва да е 0. 0. Значи, ако съм близко, тук ще го усещам, защото това може да видим колко беше с логаритъм. Нали? Но обаче, ако съм далече, ако разгледате само това са някаква повърхност, колкото е положително, толкова отрицателно, че е 0. Добре, което по какъв е плюса на коаксиалните кабели, какво означава? Че няма вънка, тук, значи вътре се разпространява електрично поле, е тук между двата, тук е метал, тук в метал не се разпространява, тук вънка е метал, значи тук се разпространява някаква вълна, обаче тук вънка не се разпространява, електричното поле е 0. Което е супер, защото това означава, че ако вънка беше, то може да имате загуби, това намаляват загубите. Коаксиалният кабел е добър на разпространение за сигнали. Нещо повече, ако съседът ви иска да ви краде от кабелната телевизия, тя вече е оптична, но някъде предполагам, че на доста места има коаксиални кабели, той не може нещо да направи на мотка, тук нещо да фаща сигнал, трябва да среже и да вкара от сърцевината да взима сигнала. Така че няма да бъде толкова лесно. Добре, дайте да се върнем и да видим за магнитното поле. Това беше за електричното поле. Това бяха гранични условия за електричното поле. Това е един писък. Само за електричното поле. Също съм писък от това. Успомно ти ги проверихме, че са много перпени проблемите ни даде това. Сега за магнитното поле да направим. Да напишем гранични условия за магнитното поле. Магнитното поле е перпендикулярно в две области. Са равни, а успоредните, разликата в успоредните беше колко? Минало по плътността на тока. Добре, това в метал, така че
вътрешността ще е 0, перпендикулярните на повърхността са 0. Това е магнитното поле, перпендикулярните компоненти, магнитното поле. Ето компонент е перпендикулярната компонент. Това е перпендикулярната компонент е 0, значи от които няма това условие. Другите две са успоредни. Това е тази успоредни. Айде за успоредни. Успоредни вътре магнитното поле е 0, значи успоредна на повърхността при R равно на A и при R равно на B на метал. Това да получим ню 0, съответно и. Сега успоредните са две. Едната е Z-та компонента. Тя е 0, значи Z-та компонента е... Окей, нямаме по посока Z. Z-та компонента няма по посока Z, добре. Има обаче алфа компонента. Имаме алфа компонента, ето алфа компонента. Съответно, при R равно A, при R равно B. Ще дойда тук и ще напиша I, A. А косинус от КЗ минус омега Т разделено на РЦ, а значи ще стане АЦ и трябва да разделя на минимум. Така и по същия начин ИБ. ИБ е равно на А косинус от КЗ минус омега Т минус Б по С. Значи получаваме те токове. Айде ще го изтрия гнещи условия, за да можем да направим нещо за токовете. Това е плътността на тока. Плътността на тока. Ако взема обаче ток, който протича на единица дължина, т.е. взема тук 1 метър, си хвана от тук до тук 1 метър, искам да видя какви токовете черта са тук, то 1 метър, какви токове ще протичат. Разбира се, тук пак трябва да взема единия плюс, другия минус заради нормалната. Така че един ще го пише с минус. Тоест един ток тече в едната посока, другия в обратна посока. Така, обаче на единица дължина. Тоест ако взема тока А, просто ще ми е разстоянието А по ИА, това е един стъжна, а ИБ ще е Б по ИБ. Очевидно пак се съкратят този член с начин, ако може по Б, ако може по А. Този член с този член се съкратят, така че ИА ще е равно на ИБ само с по голина, само че с обратен знак. Което означава, че пак ако разгледам един цилиндър, някакви токове течат по повърхността му. И още един цилиндър, вътрешния с радиус А, който токове течат в обратна посока. И тук искам някъде вънка да разгледам колко е магнитното поле. Колко ще е магнитното поле. Извинявайте, сега можем по площада да намерим тока. Ами мога да и по площада умножа. Но това е някакъв коефициент два пъти по тази скуча. Нали, А квадрат. А, чак, грех. Не по дължина, но само по повърхността. Два пъти пи по А по един метър. В принцип е коректно за това. Два пъти пи по Б по един метър. Само околната повърхност, нали? Не. Не е сечението тук, но по околната повърхност. Така да. Имам някакъв коефициент два пъти. Но те са еднакви. Въпросът е, че токовете, които течат, са еднакви по големина, само че са обратни по посока. И тук, ако взема магнитното поле на вънка, то ще е 0, пак по същия начин. Така че вънка е тук в извън коаксиалния кабел, електричното магнитно поле са 0. И се разпространява само електрично магнитно поле между двата коаксиални кабела. И то е добър за телекомуникации, защото не падат бързо, може на дълги разстояния да ги без да слагате и осиновател. Това е положение. Да, давайте сега
да си напиша уравнението на Максвел и да видя дали нещо ги помине. Нека напишем уравнението на Максвел за сега. Робот му епсилон 0, дивергенция D равно на 0, ротация T равно на умерата E dt и ротация B равно на 0, плътността на тока плюс 0, епсилон 0, произволно на E спрямо времето T. И да видя тези уравнения, мога да ги направя симетрични. Що не са симетрични? Ай да видим, що не са симетрични? Ако да профилософствам. Е, това уравнение е различно от това уравнение. Мога да ги направя еднакви тези уравнения. Как да ги направя еднакви? Тази страна да не е нула. Кога тази страна няма да е нула? Да заприлича на нещо, което е тук отгоре. Е, нали, когато е с D, беше 0? Да, дивергенция от D е 0. Което какво означава? Дивергенция от D е равна 0, какво означава? Физически какво означава? Това време, какво не казва? Нямаме носители на магнитно поле. Смисъл, както имаме заряди за електричното поле. Както имаме заряди. За това не си уволим. Нямам и магнитни заряди. Но ако имам магнитни заряди, как ще го помина това време? Ако имам магнитен заряд, как ще помина това уравнение? Значи тук ще пише ро електрични заряди се означава. Е на електричните заряди. Искам да видя това уравнение как се помина, като имам магнитни заряди. Значи това уравнение как се помина? По подобен начин. Някаква интуиция. Просто скажете някаква интуиция. Ро бе върху минула се. Да, само че няма да е върху минула, няма да е върху по-минула. Ако се запомните закона на Бил-Савар, мил 0 стоеше отгоре. А пък закона на колната епсилон 0 стои отгоре. Така че тук се промени, само ще пишем магнитно. Ромагнитно. Така че ако имахме магнитни заряди, това не е, те го променят така. Сега ако нямаме магнитни заряди, просто... А ще някакви магнитни монополи на Дирак или някакви такива. Да, сега ще говорим на там. Вижте, това, което се отказва, като принцип правите квантова механика, което Дирак е разбрал, е всъщност, че заряда се квантува. Тоест заряда, ако вземете някаква заредена система, винаги може да напишете кратно на елементарен заряд, на електрона. Или съответно на протона, може да е положително на отрицателно. Примерно 2 електрона, 3 електрона, 5 електрона, 10 или т.е. квантува се, заряда се квантува. Същото и нали, за положително на отрицателно. Това се оказа, че е свързано с обяснение. Много лесно се обяснява. Веднага се обяснява, ако допуснете, че имате магнитни монополи. Тоест, ако има магнитни монопол, генерално излиза защо заряда се квантува. Което Дирак е изказал хипотезата още тогава, че опа, значи видите ли, имаме магнитни монополи. Що не ги наподаваме? Може би просто, значи ако сме в някакво пространство, което няма електрични заряди, това просто ще е 0 и ние ще пишем дивергенция от Т равно на 0. Ето така. Или може просто да живеем в някаква част от пространството, което не наблюдаваме към някакви заряди. Не са толкова често. Когато заряди, може да са толкова често да се наблюдават. Или пък са малка стойност. Малка плътност имат. Малко количество, малка плътност и не ги усещам. Мисля, че това е някаква малка величина, може да не ги усещам. Така, дайте ми как се променят, това беше това уравнение се променят. Дайте ми това и това уравнение, дали няма да станат по-симетрично, това е малко по-сложно, ако имаме магнитни монополи, магнитни заряди. Как ще произвежда това уравнение? Да пренапиша. Гледайте, те си върват по двойки, едното с другото. Ето, ротация, ротация. Тук имаме произволна спрямо времето, те произволна спрямо времето. Тук имаме 0 по заряда на електрична заряда, тук няма нещо. Ако обаче имаме магнитни монополи, то ще се промени. Тук нещо ще мога да промени, което става 0, ако не го наблюдаваме, ако няма.
тук ще вкарам един член, който е минус. Значи с минус и на магнитните заряди. Магнитната плътност на токън, плътността на токън на магнитните заряди. Ако сон 92 на това равнение, трябва да се изпълнява някакво условие, май, защото дивергенцията B няма да е 0. И тогава ще стане DRO магнитно дете, трябва да е равно на този новия член. Да, по същия начин, както направихме, тук трябва да закон за падане на магнитния заряд и тук трябва да получим този някакъв член, който е бил. Ето това е все едно уравнение за непрекъснато, само че за магнитни заряди. Да, значи може да се задълте уравнение, ако имаме магнитен заряд, тук течно, може да се. Само да ги напишем как изглежда. Разбира се, не е съвсем симетрично, защото тук остават знаците са минус, тук са плюс. Но почвата изглеждат много симетрично. Добре, дайте видим как ще се промени, ако вземем два магнитни заряда, как се замества. Ако вземем два електрични заряда, аз мога да напиша закон на Коулмб. Q 1 по Q 2 по 4 пи епсилон 0. Ще пише R по R по R. Така ще пише като E за електрични. Обаче, ако имаме магнитни заряди, как се взаимодействат магнитни заряди? Силата, която се взаимодейства магнитни заряди, как ще изглежда? Ню 0 върху 4π. По кутата. Само че тук е, ще сложим магнитно. Q1 по Q2 е магнитно. Върху R квадрат, R върху R. Той ще имате нещо като закон на клон, само че за магнитно заряди. Това ще се въздейства така. Добре, айде да напишем и силата на Лоренца как ще изглежда. Силата на Лоренца, дайте да напишем как изглежда сега. Тя е какво? Заряд по интензитет на електричното поле плюс заряд V кръс B. Как се промени силата на Лоренц, ако вкарам и магнитен заряд? Някаква интуиция. Просто пробвайте си. От симетрията нещо да се опитате да се седите. Точно не идваше откъде? Той идваше от закон на Коулмб. Нали така? Но сега имаме закон на Коулмб за магнитни заряди. Така че какво мога да напиша? То течно ще си ги припиша, очевидно ще си ги припиша. Q само че ще пише електрично. По E плюс Q електрично по V кръс B течно е. Това ще добавя още някакви членове. Плюс Q магнитно по B, който ще дойде от това уравнение. И ще имам някакъв аналог на този член. Колко ми пише? Някаква интуиция? V кръс E, вероятно. V кръс E. V кръс E. V кръс E по Q магнитно. Да. Обаче със знак минус и разделено на C на квадрат, се оказва. Както и тук, вижте, имате нарушаване. Тук имате единица върху C на квадрат, тук е просто коефициента е единица, така и тук ще имате C квадрат. Така че ето ви как би изглеждало, ако имате магнитна заряда. Всъщност по този начин може да търсите магнитни монополи. Май точно така търсите в ЦЕРН. Блъскат високи заредени частици. Този заряд може да се комбинират. Положително с отрицателно да изчезва. Затова се получава нула. Но може да го родите. Ако бърснете някакви частици, може за известно време да се родят, имат и отрицателни и положителни да са отделни и да съществуват известно време отделно. И тогава... Електричната част защо остава? Ами нарушава се симетрията. По някаква причина се нарушава симетрията. И това нарушение на симетрията ви дава нарушаване в уравнението. Така, ако отговорите на този въпрос, най-вероятно ще е за нова награда. Всъщност, теоретичните физики прави някакви такива неща. Не от основните. Но ако сте с висока енергия, която отговаря в началото на взрив, който частиците вижда бързо,
Та симетрия не е нарушена, по някое време се нарушава. Нарушавате симетрията и получавате ново взаимодействие. Нарушавате симетрията и получавате ново взаимодействие. Ако имате симетрия, всички взаимодействия се обединяват. Колкото по-симетрични се стават и взаимодействия се обединяват. Така че, ако сте напишете една теория, трябва да видите какво се е случило, как се разпределили взаимодействията, защо силното се отделило от слабото, от гравитационното, защо гравитационното е много по-слабо от останалите. Това е някакво нарушаване на симетрията. Получава се някакво нарушаване на симетрията. Които на някакви взаимодействия се дължат на точно такива нарушавания на симетрии. Да. Разделянето на взаимодействията се дължат на нарушаване. Тоест, имате и много обединение, което се опитва да се направи, което с теория, която да обяснява всички взаимодействия. Както сега сме обединили електричното обединение, не говорим за електрично магнитно поле, говорим за електромагнитно поле. Обединени сме за електрично магнитно поле. Така са обединени силното с слабото взаимодействие. Значи има четири взаимодействия. Има силно, слабо, гравитационно, електростатично взаимодействие. Електромагнитно взаимодействие. Силното взаимодействие, това ви отговаря защо, примерно, в ядрото имате положителни протони, няколко положителни протони, това не се разпада. Протон с протон, те се поблъскват електростатично. Базиредени частици, които са с един същ ядра, те се отблъскват. Обаче, въпреки това, в ядрото стоят заедно протоните. Това се нарича силно взаимодействие. То е с насищане, не е линейно, тук е уравнението на Максимов съединение, там не е линейно. Тоест, ако сложите малко повече частици, това, че слагате повече частици, вече променя взаимодействието. Толкова тук е принципа на суперпозиция. Ако имате два заряда, ако сложите трети заряд, силата, която изпитва един от зарядите, е сума от другите два. Толкова там не е така. Ако сложите протон, наречен, сложите още един протон, силата, която ще изпитва новия, не е сума от останалите, а зависи от... Не зависи от останалите, а зависи от това, че сте сложили допълнителен протон. Член, който отчита взаимодействието между останалите. Не само един с останалите, независимо, ми трябва да включите членове, които са помежду си взаимодействие. Така че там нещата са по-сложни. Имате нелинейна теория. По-лесни са нещата. Принципът на суперпозицията е само линейна случай. Там са нелинейни нещата и става по-сложно. И това е причината, ако слагате повече протони, ядрото става по-голямо и по-голямо. Изведнъж тази сила вече става по-слаба и ядрата се разпадат. И така може да обясните ядрата разпад. Стават нестабилни ядрата, те се разпадат. Има насищане. Това действа, силното взаимодействие действа на кратко разстояние по радиосъвестание на атома голям. Вече може да се продължаващо електрофизичното отблъскване. Тогава е добро да се разлети разпад. А пък... Добре, това е силното. Слабото взаимодействие всъщност обяснява разпадите. Така че имате силно слабо взаимодействие, гравитационното, което е между маси, електромагнитно взаимодействие, което е между заряди. Ако искате, напишете началото, когато е било големия взрив, имаме едно взаимодействие. Заради нарушаване на симетрията, почва да се раждат нови и нови взаимодействия. Може да се време се роди и още един действие, нарушим симетрията. Пак. Оставам 5 взаимодействия, да речем. Но ако искате да симулирате нещо, примерно в тренката това го симулират, високи енергии, създават първите части от секундата след голям взрив, вие може да родите магнитни монополи, които може да ги предскажете, няма да се движат по този начин. Силата, която ще им действа, няма да се движат по този начин, ще има допълнителни членове. Те два члена.